Всичко се записва, Звезда. Искам да кажа от името на всички учители, че дисциплината в училище е страшна и ние полагаме огромни усилия да се оправим. Сега ще присъствате на един мой учебен час и ще видите как българският учител е подложен на унижение и на нечовешки условия на труд. Прав е министър Игнатов да иска да се пренапишат учебниците, но трябва да се пренапишат и всички правила за спазване на поведение в училище. Ученици, готови ли сте за урок по математика? Да, госпожо. Сега искам да попитам. Имахте ли домашно? Да, госпожо. Тебе кой те пита, млади момко? Аз, госпожо. Няма да ми отговаряш. Когато те питам, ще мълчиш. Ама аз просто, госпожо. Просто госпожо, господи, и продължава. При какви условия съм принудена да работя, просто не е истина. Стани и иди до вратата. Служи си пръстчетата. Ама всичките ли, госпожо? Всичките ли, Гльо? Добре, с удоволствие, госпожо. И ми се подиграваш. Свъркара по пода. Мърша. Госпожо, може ти прочета вече заздравих от миналия път. Тебе някой да те е питал? Не, аз просто исках да кажа, че ако искате, че сложи другата ръка. Той просто искал. Да. Тук се прави това, което искам аз. Верно, госпожо. Веднага отиди до прозореца. Слушам, ето го. Изкочи от него. Слушам, госпожо, с главата, нали? С главата надолу. От петия етаж, нали? От петия етаж. От петия етаж, ето. И не вдигай шум. Вече съм по-добре, госпожо. Изключително добре съм. Въобще не болеше. Значи нищо не си разбрал. И ще продължаваш да се държиш невъзпитано. Слагай пръстите пак на вратата. С голямо удоволствие, госпожо. Пак всичките, нали? Пак всичките тук. С голямо удоволствие. Госпожо, може ли да вляза? Ти защо закъсняваш за час? Няма. И защо си толкова мръсен? Скочах от петия етаж, ми казах ти, паднах в кофата за буклук. Много смешно. Не беше. Тук да не е цирк. Не. И ще падаш на плочките, ясно ли ти е? Те вярно. Скачай през прозореца. Слушам, госпожо. Скачай веднага. Казах да не вдигаш шум, и не слушат, бе. Виждате как не мога да проведа един нормален учебен час. Правят каквото си искат. Скачат през прозорците, блъскат вратите, лежат по пода. Ставай! Сега какво да правя, госпожо? Лицеви опори. Ама не мога, нали ми прескрипахте ръчичката, иначе с голямо удоволствие. Прави го с другата ръчичка. Не знам дали се сещате, но вие ме отрязахте миналата седмица, госпожо. Ама няма проблем, така ми е удобно. Сядай веднага. Къде е другия, не храни майко? Ето ме, госпожо. Сядай веднага. Да, госпожо. Абе, кой ви е казал да сядате? Вие, госпожо. Ако ви кажа да скочите през прозореца, ще скочите ли? Да. Госпожо. Кой ти е казал да скачаш? Върни го обратно по същия път. Сега всеки умеет, че го върна, госпожо. Върни се, бе! Ставай веднага, не ми се мутай долу. Какво като ти е впукан черепа? Но, госпожо, само аз скочих. Сядай, иначе и на обратно Те вярно, веднага. госпожо. Къде е другия урт? Съвсем не знам да го потърся ли, госпожо? Върни се! Извинявайте се, забавих, госпожо, обаче се качих на третия етаж. Сядай веднага. Можеш и без един крак. Не викате, госпожо, не се стурмозайте, аз ще го потърся. Върни се обратно. Тишина! Госпожо, не можах да падна на глава. Може ли да мина още един път? Сядай веднага. Добре. Аз ще го направя по-добре, госпожо, аз съм страшен на глава. Сядай веднага. Имате ли домашно? Да. Аз дори имам две, госпожо. Едно за днес, едно за утре. А кой ви е казал, че трябва да имате домашно? Вие, госпожо. Какво? Млади мамко, ти искаш, може би, да напишеш домашните до края на годината и после да мързелуваш и да разваляш дисциплината? Това е нечувано. Служи си ръката. Коя ръка? Тук. Коя? Дясната. Може ли моите, госпожо? Ставай веднага и си отивай на мястото. Не мога, госпожо. Извинявайте, че съм тъпил под кръка ви. Не може, госпожо Лигло!
Госпожо, искам и аз, госпожо. Ти, господине, имаш ли домашно? Аз бях болен, госпожо. Имах 40 градуса и баба почина. Тишина! Имах 40 градуса и баба почина. Нищо не те извинява. Ако ще и дядо ти да беше починал, трябваше да си напишеш домашното. Докато го опяват, можеше да го пишеш на ковчега. Той дядо Младолик, а ако му кажа, заради вас с голямо удоволствие ще почини, госпожо, да му кажа. А сега ще учим висша математика и ще ми кажете какво е контагес от корен квадратен на седма теорема по скалата на Питагор и Рихтер. И то на чист английски ще ми го кажете. Ама, госпожо, ние сме само втори клас. Тишина! Няма време за разсъждения. Ученици, знаете, че не мога да допусна хаос в аудиторията, но явно няма да стане така. Явно аз съм прекалено добра. Мога ли да си я набия в окото, госпожо? И мека, докато аз се държа с вас, като ангелчета, вие сте станали истински зерове. Още не съм започнала да говоря. И вие започвате да крещите, да шипите, да се въргаляте и най-нагло да преписвате. Явно ще трябва да взема мерки. До 15 минути родителите ви да са тук. Не оттам! Не ми се мутай по стълбите, веднага през прозореца! По-бързо бе! Сега се ме... Иди по-бързо! Не се мутай, може и без ръка! Госпожо, майка я няма. Къде е дядо ти? В къщи. Къде е баба ти? И тя в къщи. Скачай през прозореца и ми доведи всичките! Тя вярно. Ти къде се мутаеш? Татко отече на работа, не можа да го намеря, госпожо. Къде е баба ти? Баба почина. Скачай от прозореца и ние да я доведеш Не моментално! си я доведа, госпожо, аз я изкарам и сега. Госпожо, забравях си ключа. Скачай през прозореца и го намери! Те е вярно. Закачил се е на клона на третия етаж! Баба каза, че си почива. Ма ако било толкова важно, щяла да стане от гроба и да дойде, госпожо. Плати дядо ти да я доведе! Госпожо, паднах на глава и забравих за какво съм отишъл. Тишина! Скачай му! Тишина!